За нашите зрители, семейство Стоянови, Иван Стоянов, Валентина Стоянова и техния син Нягол, може би най-спортното семейство в спорта тенис на маса, защото тяхният живот е минал в този спорт. Иван Стоянов е един от най-известните български състезатели в този спорт, многократен държавен шампион. Сега живеят и работят в Италия и след тях идва и синът им, вече Нягол, който само на 23 години вече е постигнал много успехи, член е на италианския национален отбор и днес имахме удоволствие да го гледаме на финал на 13-тият Международен фестивал по тенис на маса на майсторския ни турнир. За съжаление той загуби, но загуби достойно и се надяваме, че ще имаме възможността отново да го гледаме тук сред нас и вече като победител. Няколко думи към господин Иван Стоянов за мнението към това състезание, което проведохме, за курорта Албена, който ви посрещна и изобщо за България. Вие сте се отдалечили доста отдавна от нашата страна. Ами аз благодаря за възможността, че се създаде да си дойдем като семейство и да участваме на тази манифестация, на това мероприятие, това състезание, което толкова години се провежда, толкова години се чувам за него, но по една или друга причина не сме имали възможност да дойдем. Сега действително съм доволен, че цялото нашето семейство възкликна на поканата и на възможността да дойдем да видим толкова много познати, приятели, хора, които от толкова години не се виждаме. И така че много голямо радост и щастие за цялото семейство да бъдем тук на този турнир, който действително нямахме представа за какво става въпрос. Мога само поздравления да направя към организаторите, защото действително толкова много хора да участват и да бъдат в залата и такива условия да има и като настаняване, и като море, и като зала най-вече, с климатична инсталация, с маси оградени, с разстояния перфектни. Просто действително нямам думи да има такова нещо в България. Това е една действително голяма чест. Виждайки, че на много други места е трудно да се организира такова нещо. Така че моите действително най-големи пожелания и поздравления за организацията и за провеждането на това мероприятие. Благодаря ви. Нягол, нещо ще кажете на българските зрители? Да, аз съм на същото мнение. Много хубав турнир и много съм доволен, че участвах. Можех да го спечеля и трябваше, обаче за тази година е добре така. Ще имам така начин, възможност и ще искам да се върна, за да се опитам пак ако може да спечеля един път този турнир, така че за тази гледна точка ще е добре, че пак ще се върна, не знам, надявам се следващата година, обаче ще видим кога ще може с сезона, кога ще имам време, но много хубаво останах впечатлен и от мен комплименти за турнира и нищо какво да кажа. Това ще се видим пак. Надявам се и наистина от сърце ти го желая да го спечелиш и не само този турнир, а да печелиш всички възможно най-големи турнири и първенства, не само в Европа, но и в света. И последно, Валя. Нищо, аз също много останах изненадана, защото си мислех, че един турнир така от 20 състезатели, организирано с по-малък кръг. Много се зарадвах и се радвам най-много, че е едно мероприятие, което винаги може да доведе сина ми в България, на което аз много държа, понеже той много години е живел в чужбина и ми е много трудно да му покажа България. Не защото не искам, а просто защото не знам, хората навън са излизали и знаят колко малко времето остава за да отидеш или да пътуваш или да се върнеш оттам, откъдето си. Времето никога не стига и се много радвам, че това е едно нещо, което той винаги може да мисли за лятото, че Албена има и може да дойде. Благодаря ви за хубавите думи, желая ви на добър час на цялото семейство, бъдете все така сплотени и много успехи пред вас. Всичко добро!